Когато говорят грамофоните и компютрите зад пулта мълчат, ще бъде ли модерно ретрото? Ах, къде остана вкусът на старото време? Къде са безсънните нощи? Къде са евъргрините, които вещата ръка на диджея смесва всеки път по различен начин, като грабва вокала от едната плоча, а инструментала от другата? Започнах през далечната 1989 година. Аз съм последния възпитаник на покойният диджей Боби Ай, Боян Илчев. Тези два грамофона са закупени от него, когато още беше жив. Те са автентични. Това са последните грамофони на Боби Ай. Възпитаник съм на още на един голям професор, музикален професор в България. Това е Йордан Георгиев, Данчо Стълбицата от БНР, който и до днеска продължава да бъде най-добрият български музикален журналист и диджей и радиоводещ. Диджей Теди Джорджо е гастролирал в почти всички градове у нас, както и в Гърция, Сърбия, Малта, Испания, Швейцария, Щатите. Най-ценната им плоча е тази, която в началото имаше само 100 бройки в целия свят. Едната от тези бройки е моя. С това нещо мога да се похваля. Това е плочата на ремикса на Майкъл Джексън, Мако Джако, на Били Джин, подарък от диджей Боби Ай. В моята, бих казал, златна фонотека и златна селекция с дискохитовете на 80-те и 90-те, тъй до 2000-та година. Тая фонотека, като казах за тази фонотека, тя вече е подарена и официално ще бъде подарена на човека, който продължава така по моите пътеки, диджей Диас. Днес повечето диджеи радват публиката с помощта на компютрите, но все повече за голямо светско парти се търси звукът, който могат да създадат само малкото останали мухикани на винила. Това беше всичко от нашата светска вълна в морето от информация. Бъдете здрави!